Андрей, ти имаш впечатление от националния синя изложба през годините и като участник, и като гост. Кажи ми, с какво е различно това събитие в художествения живот на България спрямо другите, според теб? Е, сините изложби, според теб. Ами, според мен те успяха да се превърнат в културна традиция. Те просто почнаха да се превръщат в култура. Както знаем, културата това е една приемственост. Това е едно периодично и непрекъснато така само, както се казва, самозахранващо се явление. Това се случи с тези изложби, за разлика от твърде много културни явления, центрове, места в България, които непрекъснато се сменят, непрекъснато се сменят функциите, местата, при което, за съжаление, се издаваме, че ние просто не знаем какво е това култура. Защото културата трябва да бъде нещо, което е база, стабилно, върху което растат и експериментите, и изкуствата, и личностните възгледи и така. Та, в това отношение, несените изложби просто са едно стабилно място в България, което дава възможност да се случват все нови и нови работи. Слава Богу. Въпреки че всяка година не е биенале, не е триенале, и въпреки всичко, всяка година аз очаквам така, с голям интерес какво ще се случи. И ти знаеш каква е спецификата на есените изложби в Пловдив, знаеш и експозиционните пространства и знаеш всъщност, че всъщност това представлява един конгломерат от самостоятелни изложби в експозиционните пространства на тези старинни къщи, които са много специфични, с много активен декор, с дворове и така нататък. Кажи ми, според теб, проекта Отстранени системи, с какво е какво е спецификата му, какво е различното от предишни години? Това, че есените изложби въобще си имат така славата и ореола на един експеримент. Едно свободно пространство, в което авторите се усещат по един свойски начин, по един по-свободен, интимен начин, по който показват неща, които, да речем, в други форми из България не ги показват. Или показват за първи път някакви свои експерименти. В това отношение, мотото на тази годишните есени изложби е много удачно, защото то е като че ли напитва едно нещо, което дали в България, дали въобще в света започва да си така да си пробива път и да се опитва да обхване новите случки в този нов век, в който почнахме да живеем. Общо взето тези отстранени системи подсказват едно усещане за това, че художникът вече не се занимава с видимостите, просто с видимостите наоколо, не се занимава с някакъв тип поетика или с някакви други, а почва да се занимава по-скоро с изследване на собствените си реакции в дадени обстоятелства, в дадена среда, което е много любопитно. Значи, те обстоятелства и среда за художника, това не са само мястото, където се намира, това са средствата, които употребява. Едно изследване на реакцията му към правенето, реакцията му към мисленето за правенето. Тоест, получава се една така многолистна баница, както някога Умберто Еко беше казал, че неговите романи са. Всички бяха много възхитени от тая негова идея.
и както се казва, който до, което, до който ли стигне, до там. Но има, има множество дана, множество листове на значения, което почва да прилича на самия характер на нашето съзнание. Съзнанието, което човекът на 21 век категорично има. Едно многослойно условено от сложната мислителност, в която живее, от сложното наследство, което е получил. Така че ми се струва, че е много актуално това, което се случва днес в Пловдив. И то в така, медиите на класическите видове изкуства, живопис, графика, да, да, разбира се, това е пък едно доказателство за това, че, както се казва, не са виновни медиите за някакви ограничения, които са се получили във времето. Виновни са групи автори, моди, лоша публика и така нататък, защото публиката е активна част на всичко това. Аз мисля, че успеха и близо 50 годишното съществуване на пловдивските есенни изложби се дължи до голяма степен и на тази особена публика, която я има в Пловдив или която стария град събира цялата страна. Казвам се Десислава Унгер, живея и работя във Виена, занимавам се с графика, завършил съм първо живопис в Националната художествена академия и след това в Университета по приложни изкуства във Виена графика. Поканена съм на есените изложби тази година от куратора Галина Лардева и съм много горда за това участие. Представям две серии от работи. Едната се казва „Липсва ми човешкото“, малки рисунки и работи върху дърво, а другата се казва „Не съм бил там, но може би ти“. Това са последните ми неща, направени за този проект. Голямоформатни гравюри на дърво. Идеята възникна... живея в голям град и поначало ми липсва много връзката с природа. И ми се искаше да направя пейзажи, само че не ми се случва често да пътувам. Получавам снимки от мои приятели на екзотични места и винаги ми минават три тривиални мисли, като първата „Вау, какви места има по света“, втората „Де да бях там“ и третата „Най-вероятно няма да отида“. И затова реших да си представя, че съм там и това са моите реакции на тези снимки. Техниката е традиционна, гравюра на дърво, която печатам мръчно и сама си бъркам мастилата с пигменти, което може би е връзката с живописта. Учих 4 години, първо кандидатствах 3 години живопис при моя професор Андрей Даниел, който всяка година казваше: „Не, не ставаш, отиди графика“, но аз настоявах, накрая ме прие. И след 4 години разбрах, че е бил прав и че всъщност рисувам с четки. И силата ми е графична и контрастна, така да се каже. Но цветовете си останаха. Не рисувам от натура, а рисувам по спомените, останали в мен от неща или емоции, които са ми се случили. И картините се случват по време на процеса, в самото рисуване. Нямам представи, които да гоня, по-скоро оставя нещата сами да се случат. Това е първата ми по-голяма изложба самостоятелна в България. Пространството е много интересно и разбира се, градът Пловдив е знаково място за художници. И съм много любопитна какви ще са реакциите. Казвам се Константин Костов и имам честа да участвам в формата на есенни изложби 2014 „Отстранени системи“. Аз съм от Пловдив, току-що завършил магистър от Национална художествена академия в
В момента съм докторант там от класа на професор Андрей Данилов. Относно изложбата, те е под най-кучо, ще имат възможност да видите на есени изложби, са приготвени специално за тази селекция, за тази изложба. Темата им е моята отстранена система и преживяването ми в Париж. Темата се роди в моето преживяване в Париж. Два месеца имах възможността да бъда там като резидент на Cité des Arts в Париж. Докато пребивавах там, всъщност се запознах и с Галина Лартова, доцент доктор Галина Лартова, която е куратор на този проект. Моята отстранена система я възприемам като един, може би по някакъв начин малко по-съдлив поглед върху социални състояния, които аз имах възможността да наблюдавам в Париж, в една среда на един прекрасен град, който всъщност дава възможност за хора, които в началото не са влюбени в него, дори не го познават като негова личност, да получат своята лична интерпретация за него. Тази интерпретация аз пресъздадах в платна си. Аз като млад автор имах възможността и до някъде усещах задължението към себе си, най-вече морално, да опитам в най-различни медии. Изпълнявал съм най-различни проекти, дори сега като се прибрах в аудио вкъщи си видях тефтерите с много различни идеи и проекти. Най-различни асамблажи, опитвал съм поп-арт, опитвал съм както инсталации, перформанси. Разбира се, тези експерименти ми дадаха през цялото време възможност да осъзная, че аз съм открил всъщност вече партньора в живота ми и най-вече професионален, това е живописта. През цялото време се опитвах да му изневерявам, но му правих комплимент, когато се връща към него. Това партньорство стана все по-силно, че с живописта осъзнах, че имам огромен и всъщност най-виш диапазон, който мога да градя и чрез който мога да изразявам както психическите състояния, както менталните ми представи, проекти, така и най-важното за мен, най-трудно всички останали медии, беше емоционалните ми преживявания. Пространството е вълшебно. Аз, както казах, съм Пловдив. Тайничко съм си мечтавал да имам възможността да имам изложба тук. Една от най-големите за мен, най-големите комплименти, чест. Усещаме, че има възможност да гледам изложбата, аз гледам изложбата на моят професор Андрей Данилов в същата зала. Аз сега се чувствам лично отговорен към нея и лично свързан. Казвам се Десислава Костадинова и участвам в есените изложби, които тази година са под наслов отстранени системи. Картините ми са разположени пространството в верандата на къща Хинлиан и доста си пасна всъщност пространството и картините ни. Участвам с 10 картини, различни по размер и като тематика всъщност автопортрети, портрети и натюрморти. Това са класически жанрове, изработа всъщност с маслена живопис, в смисъл с масло на платно. Различното е просто моята гледна точка. Аз съм Филип Попов и съм един от авторите в есените изложби в Пловдив 2014 година с забавия отстранени системи. Вълнуват ме темите на отчуждаването на хората и свърхразвитието на технологиите. Как технологиите постепенно заместват действията на човека, после заместват ума на човека, каквото са компютрите, и в бъдеще как те ще заместват и паметта на човека, което вече е страшно. То вече се случва, защото ако попитате някой млад човек за някоя тема, в която той не е
която той не е добре запознат, ще ви кажа един момент, ще отворя iPad-а и ще видя какво има в интернет. Това е бягство от реалността и загуба на една от основните функции на човешкия мозък – паметта. Ако няма памет, няма и ум. Няма ли ум, ставаш ли на роб. И тази тема мен вълнува. Загубата на интелигентността, загубата на разсъдъка. Интелигентността е да се направи бърза връзка между дългосрочната памет в човешкия ум и краткотрайната памет. Когато не може да се направи такава връзка, като липсва едното, тогава човек не е интелигентен. Като не е интелигентен, той е склонен да бъде много лесно манипулиран. И манипулираните същества, хора, стават роби. Характеристичен заден фон е поставянето на тази ситуация, която разказах, в свръхреактивни условия, например по време на някаква война или по време на управление на технологиите, което стане като някаква война. Технологиите срещу човечеството, човечеството срещу технологиите. Една част от технологиите ще служат на човечеството, друга част няма да служат, защото ще бъдат по-интелигентни от човечеството. Човечеството има ноу-хау да създава тези неща, но свръхинтелигентни технически системи, те пък загубват своето човешко, ставайки свърхразум, деляки се от хуманното. Техниката е дигитален печат върху ръчна хартия. Това е било нещо като склада за скъпоценности на Хинлиан, сейфа му. Вижте от какви стени е, дебели каменни стени, каква желязна врата и то врата за някой, който стои отвътре, не който е отвънка, който стои вътре и си пази съкровищата. Това е нещо като модел на банков сейф от миналото. Не е голямо мястото. И така по една щастлива случайност работите могат да влязат вътре. Аз искам да ги направя още по-големи. Но точно за това мястото са в идеалния. Моето име е Елена Яневска. Занимавам се с скулптура и тази година имах удоволствието да бъда поканена от Галина Лардева да взема участие в есенните изложби. До сега не бях обърнала внимание на този форум, но миналата година попаднах на откриването поради участието на мой близък приятел. Направи ми много силно впечатление и така силно си пожелах да взема участие, нали не го споделих. И тази година много приятно бях изненадана, много хубаво ми стана. Също така съм много щастлива, че участвам точно тази година, защото темата много ми допада. Смятам, че тя присъства в моята същност като творец, като човек. Смятам, че тя засяга абсолютно всичките колеги и хора, които и всички хора, независимо с каква, в каква материя са задълбали в живота си и са решили да се развиват. Участвам с скулптура и фотография. На пръв поглед две много различни медии, но за мен те илюстрират едни и същи. Чрез тях аз илюстрирам едни и същи неща, които искам да демонстрирам и да изява. Това са скрити процеси, движение, промяна, метаморфоза. Оттам отвеждам към въпроса с времето, защото те всички са свързани с времето. И ако, тъй като скулптурите, те са на темата сезони, чрез тях аз искам да илюстрирам точно това поведение на почвата във времето и тяхната промяна.
А фотографията, въпреки че тя е съвсем различна медия, отново искам да ловя нещата и да създам усещане за светлина, за движение на вятъра, за спомен, за мечта, за вода, за отражение. И в тази връзка нещата са свързани помежду си, в основата си, в нещата, които илюстрират. Не мога да кажа, че го търся целенасочено. Случвало се и друг път фотографията да вземе участие или в подчертаването на някоя моя идея, или в съм използвала, за да демонстрира неща, които не съм успяла да извлека от скулптурата. Не защото скулптурата не ми ги дава, аз не съм успяла да го направя. А в случая беше едно, за мен едно естествено поведение, една естествена случка. И понякога си давам сметка за връзката между нещата, още докато работя, понякога крайния продукт аз го търся в тази насока, понякога си давам сметка, че то съществува, когато вече нещата са приключили, взаимовръзката между тях. За мен е средство. Използвала съм го по различни начини. Прекалено широки понятия са за мен и двете. И те, както архитектурата и скулптурата, както архитектурата и фотографията, те имат пространство, в което се приливат. И аз се разхождам в част от това пространство, в което те се приливат. Къде е съзнателно, къде не. Мисля, че така бих могла да обясня. Както винаги в моите идеи, нали, за реализиране на различни проекти, присъства пространството и то е много важен фактор. Тук в случая също се намесвам в това пространство, като на земята разполагам изначално един вид тия капки, които съм направил, а среща фронтално срещу от двете страни съм сложил пласт, които са оцветени в три цвята. Един е индиго, другия е син, а третия цвят е графит. В всяка една от работата съм търсил конкретно цвета, как влияе на пластиката и как го променя. В случая при индиго е най-ясен той е случай на промяна на пластиката, тъй като той дори и като цвят отнема от същността на самата пластика. Докато в синьото, което се намира от другата страна, нали, там един вид самият цвят подчертава тия меки форми. В графита, който съм правил, там нещата са по-агресивни и така по някакъв начин вързвам, нали, всички тия пластични моменти в едно цяло. Това е един много хубав проект на Галя Лардева. Тя се подбира наистина много добри автори, български актуални, които живеят не само тук в България, но и в чужбина. И при поканата, нали, естествено се отзовах и аз да направя нещо в това помещение, което ми се предложи, разбира се.